Скъпи приятели, добре дошли на терена на Код Спорт в YouTube. Ако ви допада нашата продукция, харесайте видеото и се абонирайте за нашия канал. Не забравяйте и да цъкнете камбанката, за да не пропуснете най-новите ни интервюта. Освен това, вече може да станете играч в отбора на Код Спорт, като закупите членство в канала ни, което ще ви даде специални привилегии и предварителен достъп до най-новите ни интервюта. Благодарим ви за отделеното време и приятно гледане. Казваме добре дошли в Код Спорт на едно звездно волейболно семейство. Българската лавица Елица, капитанка на националния отбор и лидера на сръбската волейболна армада Александър Атанасиевич. Здравейте! Елица, първият въпрос към теб и като дама, и като протокол за това как да те наричаме вече по фамилия. Не случайно в откриващите изречения на интервюто казах само Елица. Оставаш ли във волейбола като Василева или вече ще си Атанасиевич? Ами аз съм вече Атанасиевич, да. Взех фамилията. Във волейбола още не съм решила, тъй като не съм имала дори един матч, откакто мина сватбата. И съм в процес на обмислене. Може би ще имам една фамилия в националния отбор и друга в клубния, защото са две различни неща за мен. Въпроси към двамата. От какво се развълнувахте най-вече в сватбения ден? А сигурно да... В деня на самата сватба нямаш много време да мислиш. Всичко е планирано, организирано и има наистина много хора. Дойдоха гости не само от България, но и от Италия, от Русия. Най-емоционален е първия танц, когато си с любимата жена пред всички приятели. Това е нещо, което се помни цял живот. Елица, ти мина ли по ноти всичко? Ами, за мен аз съм страшен перфекционист и педант. Така че абсолютно и той е същия, между другото, той няма да го каже, защото в деня на сватбата искаше да е възможно най-отпуснат и аз също. Затова в един момент си изключих и нагледах детайлите, които със сигурност щях да намеря много, които не ми допадат. И затова имаше неща, но те са малки и не важни, затова не му обърнах внимание. Но ако зависи от мен, можеше да е по-добре. А най-емоционално така за мен беше първо да видя сестра си, майка си, толкова красиви в този ден, да видя него в костюм и комата, значи Христина Вучкова, в църквата. И след църквата, когато се появихме пред алтара за гражданския брак, тогава най-развълнувана аз бях. И то защото виждах кумовете ни и толкова ги обичаме, толкова ги ценим и толкова си щастлив за тях, че те са с теб в този ден. А как започна вашата приказка? Кой направи първата крачка и как? Добре, сигурно съм я... Аз още бях в Перуджа, а тя в Русия, в град Казан. Както сега често се случва, започнах да я следвам в Инстаграм. Но тя не реагира първия път, втория, третия. Тогава имах български съотборник, Велизар Чернокожев. Той ми каза, имаме хубаво българско момиче, пробвай. И аз като един палячо пробвах. Пратих съобщения и нищо. Но не се отказах. Едва след четвъртия, петия път и тя започна да ме следва в социалната мрежа. Началото беше много сдържана, но постепенно успях да я уговоря да праща по-дълги съобщения, а след това и да се видим. Така започна всичко, а след това и съдбата си каза думата. Случи се така, че те имаха турне в Сърбия само след няколко дни и бързо успяхме да се уговорим да се видим. И така започна нашата връзка, която продължава вече 5 години. Да. 5 години ли вървяхте към сватбания ден, да? 5 години без... Ами, 4, без катаклизми ако... или... Без, абсолютно без. Реално на четвъртата година, миналата година, той ми предложи. И от тогава мина година, в която организирахме, не цяла година, но организацията за сватбата и самата сватба. И ние май месец започнахме нашата връзка и май месец се сгодихме, май месец и оженихме. Така че това е общо взето 5 години и един месец в брак. А на какъв език си говорите вкъщи? Въобще, на сръбски. На сръбски? На сръбски. И малко български, аз като се ядосам, започвам на български, а той като се шегува и опитва се, защото знае, че трудно му е и знае, че не му се получава много добре, но се опитва и звучи много смешно. Но прави опити. Последно по волейболната сватба на годината, имахте ли поне медена седмица? За месец едва ли сте могли да мечтаете при тези ангажименти? Имахме 4 или 5 дни.
4 или 5 дни, в които бяхме в Испания при един много добър доктор, който ни следи мен от 1-2 години, него от колко години? 3-4 години. Профилактично се ходи при него всяко лято. Той ходи всяко лято. Аз съм била веднъж 2 пъти на терапии. Но той трябваше да се провери преди старта на националния отбор и да направи няколко прегледа терапии. Отидохме там и се възползвахме. Значи дори и за седмица сте нямали време. Нямахме седмица. Не. Седмица не. Обаче пък бяхме в Севилия. Това е толкова красив град и на нас не е много мило този град, тъй като сме ходили много пъти. Въпреки, че се отива на лечение, е приятно. Имаш достатъчно време да си починеш също. Елица, ти си звезда на елитния Динамо Москва. Как ще се промени живота ти? Ще продължиш ли в този клуб заради войната? Какво е положението? Имах предложение да остана, но тъй като се стремя до година да ми е малко по-свободена като ангажименти, искам сезона ми да е по-кратък. В Русия сезона ще е чак до май месец и не можахме да се разберем, тъй като клуба искаше да ме остави за цяла година. Аз търсех да имам поне няколко месеца по-кратък сезон. От тази гледна точка не се разбрахме, но аз съм много щастлива, много останах доволна от клуба като клуб, като атмосфера. Разделихме се с много хубави отношения. Относно войната, това, което аз виждам, при тях не се променя абсолютно нищо. С оглед на това, че те искат аз да остана, вече подписват други чужденци. В цяла Русия се подписват спортисти от цял свят. Така че не виждам, че те да плануват нещо като срив в първенства или нещо такова. Александър, какво ти даде 8-годишния престой в меката на волейбола Италия, в Перуджа? Ора, сигурно да съм аз живел свой сан. Реализирах мечтата си в Перуджа. Това е клуб, който искрено обичам и заобичах още от първия ден. Перуджа живее с волейбола. Има нещо, което го няма другаде по света. Няма друг клуб, други фенове, които толкова да обичат този спорт. Такова нещо рядко се вижда. Имах честта 8 години да бъда в клуб от този ранг и за 8 години спечелихме всичко, което може да се спечели в този спорт, освен най-големия трофей – Шампионската лига. Последните години опитахме, но така и не успяхме. Имах действащ договор, но реших да променя средата. И сега, като премисля нещата, знам, че тези 8 години са сред най-добрите в живота ми и ще бележат завинаги кариерата ми. Елица, играла си в 5 държави. Италия, Бразилия, Корея, Турция и Русия. Къде се чувстваше най-добре? Ами сложно е да кажа, тъй като последните 3 години, в които играх в Италия, бях с него. Тоест, не бяхме в един град, но бяхме относително близко. И тогава ми бяха едни от най-хубавите години, но и в Русия също се чувствам много добре. Там също този ми беше 4-ти сезон на тази миналата година. Мога да кажа, че те се доближават повече като менталитет до нас и въпреки, че в началото руснаците са хладни като държание, веднъж като те допуснат, става наистина много приятно да работиш с тях, да се сприятелиш. Имам и до ден днешен приятели. Така че Италия и Русия са ми любимите места, където съм играла. Давате ли си съвети един на друг за играта? Правите ли у дома или по телефона разбори, като са минали мачовете? Не обичам да говоря прекалено много за играта на Елица. А и нашата връзка не е само спорт, нали? Тя също е съгласна с това. И ако някой е казал на другия нещо за играта му, то това е след като вече го е видял на мачовете. И да ви призная, това ми е идеално, защото аз си мисля, че всичко знам и не слушам никога. Не, той има такова самочувствие, такава увереност вродена, че на него не му трябва да търси. Аз му търся съвети, ако е гледал някой матч. Добре, сега, видя ли там това не се получи? Ама аз ли бях виновна или някой друг? И така съм го питала. А той мисля, че абсолютно много добре знае винаги кога е в него проблема, кога не е в него проблема, така че няма нужда. Според мен и от треньор няма нещо. А какво мислиш? Любо Ганев казва, че нападател като него, като теб, не трябва да пуска топката, само трябва да бомбардира. Любо Ганев е наистина легенда. В Италия много го уважават. Говорят още за него, което показва каква голяма следа е оставил. За съжаление, не си спомням времената, когато играеше. Много е хубаво, че някой от нашия регион е успял да направи такава кариера в Италия. Всички се борим да бъдем като него.
Искаме да правим това, което той правеше и най-вече да нападаме като него, но малцина го могат. Не се колебаеше много в решителните моменти, а удреше с всичка сила. Реално, това е и моят стил. Най-тежкото в живота на спортиста и в частност на легионера? Пропускането на всички важни моменти в живота. Аз не бях, когато се родиха и двете ми племеници, за рождените им дни, за Коледа, за Великден. Това, че с него не можех да съм всеки ден. За мен няма нещо особено тежко. Преди няколко дни Ели направи много як коментар по темата. На теб ти е хубаво, когато си с националния отбор. Хубаво ти е, когато играеш волейбол. И искаш още да се радваш на това. И наистина е така. Обичам да съм в националния тим. Тук са приятелите ми. Бих казал, най-добрите ми приятели, с които сме цял живот и с тези страхотни момчета, се чуваме и през свободните дни, а не само когато има тренировки и сме заедно по турнири. Така че не ми е особено тежко. Разбира се, липсва ми времето с семейството. Бих искал да имам повече време за тях, но в същото време знам, че кариерата на големите спортисти е до време. Сега работим за живота си след края на състезанията и трябва да вземем максимума. Този начин на живот, тази популярност, ще приключат, когато сложим край на кариерата си. Имате ли любими спортисти? Александър, ти подкрепеше ли каузата на Ноле? И той ли е най-великият сръбски спортист в историята? Абсолютно. Преди няколко дни отговарях на подобен въпрос. Мисля, че Новак Джокович е най-големият спортист не само на Сърбия, но и на Балканите. Никой не може да оспори постиженията му. Толкова дълги години да бъдеш най-добър в света и въпреки резултатите да останеш нормален човек, безценно е. Имах удоволствието да се срещна и да си говоря приятелски с Ноле няколко пъти и мога твърдо да кажа, че човешките му качества взимат връх дори над спортните. Толкова нормален, толкова добър човек и истински шампион. Спортът Сърбия е белязан със знака на Новак Джокович и така ще бъде години напред в историята. Елица, ти, любими български спортисти? Ами, от българските спортисти, всички, които и от волейбола да започнем, Антонина Зетова, която е, мисля, че от жените до ден днешен най-успешната, да, като ниво на представяне, индивидуални, колективни награди, това, което е спечелила Стефка Костадинова, това е нещо, което е наистина до ден днешен ненадминато. Това са просто хора, които... Българите сме по-силни в индивидуалните спортове, а сърбите в отборните спортове, а ни дели една граница. Популярността и успехите на спортовете са тези, които карат децата да започнат тренировки. В Сърбия това са баскетбола, волейбола, хандбола, футбола. Те са особено популярни. В Сърбия на баскетболен матч идват по 20 000 зрители. Това е причината децата да искат да тренират тези колективни спортове. Резултатите, най-вече в баскетбола, волейбола, сега вече и в футбола, това е мотив. А в България са популярни някои индивидуални спортове, които не се застъпват толкова в школите в Сърбия. Кога се вълнувате повече? Когато играете или когато гледате половинката си в трудни моменти на терена? Аз определено, той като играе, полудявала съм на мачове, плакала съм след мачове. Той изгуби един финал на Скудетото, когато водиха 2-0 и всички виждахме как вече ще дигнат купата след един гейм. И тогава го приех много тежко. Аз много плаках, но мисля, че той, като гледам мой матч, ядосва се, превключва, после може да се върне. Не, толкова не го приема, толкова навътре. Когато аз играя, знам, че си зависи от мен и ми е много по-лесно. Във важните двубои, не е ли, гледам само лайв скора, а не самия матч. Ако все пак гледам, не ме интересува толкова резултата, колкото как тя играе, какви емоции изпитва, как се държи на терена. И най-важното е тя да се усеща добре. За какво се карате най-често? Как ви влияят битовизмите в живота? Досаден съм. Понякога даже доста досаден. Ако тя е добре разположена, няма проблем. Но понякога се случва да е изнервена и да ви разкрия. Понякога даже ме удря.
понекад ме и удари. Може да прецени момента, да. Той е много, на него като особено като му е скучно и започва един такъв тормоз, нали, като малко дете. Да. И ако не съм достатъчно спокойна в момента, затова ще се скараме със сигурност. А като играе Сърбия срещу България на някой спорт, как е положението? Ами, гледахме последно даже нашия матч на нашите момчета срещу техния отбор и двамата в Канада. В Канада. И нищо, общо взето коментираме... Спокойно сте и двамата. Спокойно, не като коментатори. Така, Сърбия победи, така че нямаме защо да се караме. Да се сваджаме. Затова не е бил нервен, защото Сърбия победи. Да. Планирате ли да останете пряко свързани с волейбола след края на вашите кариери? Как се виждате, например, в 2032 година? Плешив, без коса, гарантирано. Сигурно ще остана и във волейбола, но не като треньор. Може би като функционер или като менеджер. Обичам волейбола и мисля, че ще се занимавам с любимия ми спорт и след края на кариерата. Това ми е идеята. Може би нещо организаторско, аз не менеджер или нещо такова, но менеджер на отбор, аз много обичам да организирам. Както каза, да подреждаш педантично. Да, да, да. И виждам се като тим менеджер, нещо, което... И знам, аз мисля, че много е важно тим менеджер на един отбор да бъде бивш спортист, минал през това, за него, той знае най-важното кое е за един отбор. Добро спане, добра храна. И двамата сте безспорно лидери на терена, но определихте ли кой ще носи капитанската лента вкъщи? Аз ще съм. Ако живеем в Белград навън, ще съм аз, а вкъщи тя. Това е справедливо. Да. Това е справедливо. Добре. Това е в процес. Все пак един месец е минал само. Ще се разберем. Семействата на Севич, благодаря ви за тази среща и за това, че избрахте Код Спорт и телевизия Ринг за първото си съвместно интервю в България. Желаем ви много късмет. Благодарим. Хвала ви, заиста велик за това.